Съществуват ли лекарства за разширени вени? Въпреки че често се изписват хапчета за разширени вени, за съжаление нито едно от тях няма силата да възстанови вените или да ги премахне. Какво всъщност представляват тези лекарства и как действат? Ние ги наричаме венотоници и някои от тях са регистрирани като лекарствени продукти, други са хранителни добавки. Венотониците съдържат една или няколко съставки, например различни биофлавоноиди, ротозиди, синтетични съставки, които повишават тонуса на венозната стена, забавят увреждането й, намаляват възпалителните процеси, имат антиоксидантно действие. Тези ефекти водят до намаляване на симптомите, провокирани от разширените вени, като ток, болка, тежест, подобряват храненето на кожата, подпомагат зарастването на варикозните рани, както и ускоряват възстановяването след провеждане на различни процедури за разширени вени. Няма обаче ясни доказателства доколко тези лекарства биха забавили развитието на хроничната венозна болест. Те могат да облегчат пациентите, но рядко са достатъчни като самостоятелно дългосрочно решение на проблема с разширените вени.